Здравейте на всички от YouTube, аз съм Crossfire, в момента играем в новият мап на Battlefield 4. Току-що започна да го играя, въобще не съм го и пипнал, те да се каже. Доста добре изглежда. Наша умря. Убиха ни. Няка с М4. Току-що сме почнали. Тъкмо так като влязох. Защо не вземем джета направо? Да ги смачкаме. Обаче някой се опита да не завладе и флага. По-добре да се върнем. Да, някой ни цели сега. Убихме го. Там още един. Камон. Някой ма целиш със снайпер. Просто трябваше да се дръпна. Тук горе виждам, че има някой. Опа, ето го. Ти драго вече отново. Тук горе има някой, аз съм сигурен. На мапа ми показва. Или е там вътре. Обаче не ще се показва, да не знам дали е вътре. Не мога да съм сигурен в това. Да, определено е вътре. Хвърляме граната вътре. Или просто се е скрил. Ами, ще се опитам да влезем, да ви кажа честно. Той се чува тук. Той е горе, най-вероятно. Ето го. Точно така. Друг не виждам. Да презредим. Там има нещо. Нещо необичайно, най-вероятно. Ето го! Убихме го. Вон медпакет, возьми! Точно така. Ако някой се опита да се качи, просто е мъртъв. Оттам не знам дали може да се качат стълба, нещо. О, аз ги виждам на мапа. Намерят се е там вляво някъде. Ето го. Ето ня. О, прибирай се. Някой обаче идва, наближава. Ето го. Трябваше малко по-рано да излезем. Продължаваме нататък. Някой ни обстрелва с нещо доста долно. Обаче не го знам. О, ето снайперист. Газ, газ, газ. Трябваше да спра на едно място, обаче шанса да наби. Беше по-голям. Нормално беше това. Сега ще вземем снайпер. Да им... С него как се? Как сме?
Добре, там имахме един снайперист. О, тук долу е пълно с хора. Обаче в голямо движение са. Ето той го учих, но... Той е зад... Добре, убихме го. Точно така, хедшот. Обаче някъде не обстрелват. Не разбрах само че откъде. Мисля, че Онио преди е бил снайперист най-вероятно или не знам. Не погледнах. Тук имаме противник. О, всъщност той му уби мене и аз го убих. Точно главата с пистолет. Добре. Опа. Ето го. Те, какво става тука, бе? Колко човека ще ме зад? Арде. Трябва да сме някъде малко по-далечко от тях. Да може да има... Опа, ето горе. Тос. Не знам... Той беше направо... Не знам какво ти уръжа, за първи път го виждам. Аре де! Худе, вземе хеликоптера. И просто ще дойдем и тук горе. Омага! Как може? Трябва да спра по-полека. И аз бързам. Как ти не случват са такива неща? Пък е... Вземаме джета, по-добре. Играем си за фън. Тъй че... Вече не. Добре, къде има някой за... Така, за хитшот нещо. Е, там долу мисля, че... Да, там базата е завладяна от лошите. Не. Обаче тук имаме някой. Аз съм сигурен. Имаме снайперист дори. Най-вероятно. Ето го. Хедшот. Ооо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 ooooooооoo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 
Мисля, че някаква сграда пада върху мене. Заради причината на някой, не? То това е ясно. От някъде не стрелят там. А, то си бил до нас. Може да изкарам пистолета и просто да го застрелям, но... Не бях сигурен, мисля, че е по-надалечко. Моля, ако харесвате тая игра, ако ви харесва да снимам на нея, коментирайте. Добре, аз противник долу не забелязвам. Опа, ето го. Ай, за малко.
Убихме го. В движение. И то вижте от колко голямо разстояние. Добре, сега този път наистина вече изглежда не е от такова смисъл, не е от падане на сграда, че сме умрели, ме просто някой не е застрелял. С нищо необичайно. Все пак аз седя на едно място, колкото и да е, бива да бъде тъй. Трябва малко да се раздвижвам. О, обаче някой не обстрелва от някъде, не съм сигурен къде. Не мога и да погледна. Може би е там някъде, но и аз не мога да пресня. О, е там има явно някой, щом той стреля. Или просто е така. Вижте колко съм много там долу. Оооо, това пък точно трябва да става, обаче то сма много яка ножарка. Добре, не. Айде да бъдем с снайпера, ми просто отиваме при тях и ги скъсваме. Вземам миджихвъргачката ми, картичара. Те иде. Тук имаме джет някъде. Само че... Аха, ето. О, тук горе е пълно с противници. Отиваме направо с джет. Е, добре ли, откъде? Мале, вижте ги къде са. Дори не мога да ги забележа. Тос как умря. То се тука долу. Е, добре, кой... Ох, че ми зацепна. Нямам думи тука вече. Зацепна ми оръжие тука, че ли? Той пак... Как умря сега, бе? Аз ще тръгна да стреляме един, той друг ще ма стреля. Нормално. Сега. Взимаме джета. Окей. Тук трябва да вземем този път снайпер. Можехме от тук направо да си. О, ето го! Тоест обаче го е страх да дойде. Искам само да се покаеш. Там е някъде. Ниска. Anti-tank soldier east of your location. Ниска, защото... Ей, много учей. С това оръжие... Явно много бавно, в смисъл... Метрите му в секунди са малки. Някой друг. Чувам снайперис, не, той е наш. Той е наш, ето тук друг мъче. А тук, това джет ли? Да. Добре, защо направо не го вземем? Мисля, че е добра идея. Ах, не мога ще чука това. Внимание, внимание, все слушайте! There's appears to be enemy vehicle south of your location. Имаме противници там. О!
се набира с майни очи. О, имаме противник там. Не знам наш е, не, не е наш. А, взях нещо тука. North of your current position, there is a hostile enemy vehicle. Ребята, objective Foxtrot is now under our control. А, те са тука някъде... А, фак. Добре, защо те? Къде е това? Обаче проблемът е, че аз много трудно управлявам хеликоптери и не знам какво бих ми направил сега. О, не, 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 не. Вдарих съм в някакъв стълб. Стана пешено, определено. Е, то си пък... Добре, няма ли кой да паза с долу, бе? Тей. То тук е пълно с хора. Взимам снайпера, не ме интересува. Да! Аре ме! Са предаме и. Ще го убия, ама. Той е пълно схор. Ао, то са малко го убил. А, не. То си... То си обаче тук до мен, дето беше... Е, с добър снайпер, смисъл... Автоматично се стреля, как да кажа, без да презарежда през един куршум и стрелян. Това е много добре. Ето, убихме го единия. Другия му взехме само damage. Снайпер, ист. Имаме снайперист на ист. Обаче къде точно не мога да ви... Не съм сигурен. Вече ста... Е много хубаво. То се скочи най-вероятно с хеликоптера. Ето го е. Да бях се изкарал пистолета. Ето го.
снайперистът. Трябва да измерим сега метрици какви са. До там, и ще може да го учим. Гледайте само как. Снайперистът е там. Ти са около 400 метра. Мерим 400 метра, ето. Еми, трудно е да ви кажа, ама... Все пак той е легнал в легнало положение. Добре, просто... Вземам си моето оръжие, аз някога занимавам се с този снайпер. Ще ми забие, не знам за какво още ми забива. Като цяло тук никой не виждам. О, те са... не. Може зад нас. О, някой на обстрела със снайпер. Аз го чувам. Скри се. Още един куршум трябваше да му ударим и вече беше на земята. Да, определено има снайперист. Да, за малко да не учи. Не, то още не е зацепва. Ах, още го той. Смичих хвъргачката, нищо не му взехме, но... Да, то с не, бери се още се опитата, но... О, учна даже! Браво! Можехме да го убием, но... Как те да убиха го? Кога ще свърши тая игра, може би след малко и може би ще загубим. Тъй като гледам за сега на там отчева... О май гад! Можехме само един. Можехме и другия да го убием, но... Съжалявам се, не успяхме. Хеликоптера се отчува. Почти. Браво, браво, браво на нас. Направо го взривихме. Тей. О, някой си е пуснал хеликоптера. На своя воля мисля, че съм сигурен. О, той е пълно горе с Soldiers. Къде?
той е горе. Тяхните тикети са повече, остават повече, разбира се. Това не е много хубаво, смисъл... Аз ако няма деплойва? Това да ще... Аре, то спак на едно място ще седе. Тос къде остана? Беше горе някъде. Сега ще го изчакаме, то се подняде му се получи. Добре. Не можах да го убивам обаче. Тос пак тогава се издолу. Или той просто се е дошъл. Много вероятно. А, те са при мене. Та фак. Еми, те... трима ме обстрелват. Те са петима там. И набарам. Добре, почти набарване са ми. А, трябваше малко нагоре. Убихме един обаче. Са и втория. Точно така. О! Убих четирима общо. Всъщност това беше трипл кил. Не знам дали го е смисъл, обаче не съм сигурен. Трябва да се оглеждаме. Както ви казах, трябва. Къде нам стрелват? То се там някъде. Бенг! А, той е изчезнал. Ето го е тос. Да, да, да. Те не се че са с оптики, ами са двама. Не е зле. Казва около мене, ама къде си ти? Те с нашите никъде не гледат. Тук трябва да се внимава, защото може някой снайпер случайно да ни учи. Или да ни убие направо. Те иде. Сега не мога да разберат къде се появяват тия хора. Отре, къде се крият? То няма толкова сняг, бе. Тъпчия. Откъде и зад нашите въобще ни гледат? Аз съм отпред и как мога да гледам зад мене? Няма да стане. То се е някъде долу, той се чува. О, там долу е пълно. Деца! Бум! Губим Д! Губим Д! Някой... Добре. Отново се запазахме. Дагай, дагай, дагай! Да, то ако не ми лагне, то това е просто. Добре, вземем пак този хеликоптер, не мога да го управляваме. Този път дълно не се излагаме.
Аз се го управляваме ли? Ай, то стъп ли е, бе? Това ли някакъв друг го управляваше? Заради него аз трябваш да умра. Че аз по-добре карам от него, е. Управлявам хеликоптера. Вей... Добре, къде са противници си? А, не, те само наши там за сега. Вот, мед пакет, возьми! Имаме мъртви... Опа! Там имаме някой. Ха, то си точно горе губи. Тук не нападат. Ага, ще съживяваш, никой няма съживяваш. Точно така, момчета. Доста забавна игра се получава. В момента аз особено играя за забавление. Колкото и вие да се забавлявате. Ами он са другия. Е там някъде. Ето вижда, че направо ми лагна и просто аз също мога да правя. На едно място. За какво ми зацепвате и дали дето снимам? Не знам. Най-вероятно. И аз съм на открито поле в момента и точно всеки може да му учи. Усещам как някой се опитва, не? Тук обаче трябва да махнем менджи хвърнегашката, смисъл може да е навсякъде. Ставаме и че хвърнегаш, защото такова близко разстояние не е много добре. Поне не е толкова. Нападаме. Ето го. Хора има долу, но точно мен ще учи. Те се опитват да нападнат, де сега ми стана ясно. Ето ги къде са. Ще хвъргашката изкарваме. Снайпер смисъл да пусна и да... Нещо не мога, ама... Охо. Къде си тя сега? Те са горе според мене. Те си трябва. Какво ще стане пак? Не? Гледайте какво става. Право ли еш гръм на... Там имаме един, сега го губим, не знам пък просто. Ааа, точно върху него падна, обаче... Както виждате, нашия тим загуби. Но все пак, надявам се да се забавлявали. Хангар 21 е мапа, което излезе наскоро. И... Моля, ударете един лайк, коментирайте, споделете го и да. Чао!